Здравейте, приятели! Намираме се в Practice Mega и днес ще ви потопя в магичния свят на Фортуна с помощта на Робърт, който ни е на гости и ще ни покаже тънкостите на декоративната мазилка. Ще ви покажем една иновативна техника, с която може да се направите няколко вида декоративна мазилка абсолютно сами, със собствени усилия вкъщи. Пясъчна мазилка, перлена мазилка, по-особена с брокат. Сега ще видите подробно всяка една от тях, ще ги демонстрираме. С тези две ръце, ако аз се справя, значи всеки може да се справи сам вкъщи. Преди да започнем да забъркваме цветовете и мазилките и различните ефекти, нека малко да навлезем навътре в материята. Робърт, разкажи малко за Фортуна, за марката, за боите, за качеството, къде се произвеждат, всичко, което ще ни бъде полезно. Фортуна е марка, която сме създали с цел, основната цел беше да стигнем до крайния потребител, не само до майсторите, за да могат по-лесно да се нанасят сами в къщи хората, обикновените клиенти. Това е основната концепция. Естествено, суровините, които влагаме, са много висококачествени, европейски суровини. Друго, което влагаме, са швейцарските пигментни пасти, което гарантира по-високото качество на цветовете. Къде се произвеждат Фортуна? Боите се произвеждат в Русе, в България, български са боите и това е основната причина за тяхната достъпност. Направи ми впечатление, като типична жена, че сте преплели идеята за астрологията. Да. Можеш да разкажеш какво точно представлява, каква роля имат астрологичните знаци? Ще разкажа. Накратко, интериорната боя Зодиак е много високо покривна, като сме се стремили наистина да покрива на една ръка, на един слой. Името Зодиак дойде от това, че, както знаете, различните цветове се свързват с различни емоции. По същия начин и различните зодии са обвързани с различни емоции пък при хората. И като комбинирахме тези две емоционални състояния на боите и на цветовете, решихме да направим бранда Зодиак, като по този начин внесем малко повече емоция в къщата си. И сме се стремили цветът, който сме подбрали за всяка зодия, да е подходящият за конкретната зодия. Точно, аз дори си го проверих, защото съм земен знак, телец и много така точно кореспондира на усещанията, на предпочитанията на земните знаци. Много интересна концепция, лично за мен много иновативна. Сега ще разкажем всъщност по какъв начин можем да се ориентираме спрямо имената на зодиите, кое какво е. Но Зодиак е базовия вид цвят. Зодиак е интериорната боя, която се полага преди ефектното покритие. Тя може да се ползва и самостоятелно като боя, като латекс, както му казваме в България. Можем ли да опишем какво точно представлява концепцията на мазилките, основните компоненти и как се комбинират? Добре. Първо бих искал да подчертая, че ние сме фирмата с най-голямо разнообразие на пясъчни мазилки и въобще на мазилки, които са наистина направи си сам, които всеки може да си направи сам в къщи. Ние имаме 3 вида такива пясъчни мазилки и 2 вида перлени, които всеки може да си нанесе в къщи. Пясъчните мазилки, най-известната е Сабия Пронто, това е перлена пясъчна мазилка, след това е Велуто, като тя е по-изтънчената ни, по-финна серия с по-финни отблясъци и най-изкрящата е Брокато, която има брокат, както подсказва и самото им в нея. Концепцията и при трите е една и съща. Нанася се на една ръка боята, интериорната боя Зодиак, в избран от клиента цвят, нанася се с валяк. След като изсъхне, се нанася на една ръка, в един слой, ефектното покритие или пясъчната мазилка. Трябва ли да подготвим основата преди да нанесем? Много правилен въпрос. Винаги най-важното при боядисването, независимо дали е за стена, дърво, метал, каквото и да е фасада, винаги е най-важно основата да е подготвена много добре. Подготвена означава шпаклована, грундирана, обезпрашена, здрава и чиста основа. С какво грундираме? Конкретен продукт. Да, има 2 вида грундове. Единият грунт е импрегниращ грунт. Това е грунда, който се разглежда обикновено 1:5, 1:10, различните фирми е различен.
неговото свойство е да проникне навътре в основата и да я заздрави. Другия вид грундове са така наречените бели грундове, които правят основата равна и бяла, както сме подготвили тук примерно. В случая с какво сме грундирали тези платна, които са ни мострени, на тях ще демонстрираме мазилките? Тук сме грундирали с Фортуна грунд за бои. Грунда колко време трябва да съхне? Между всеки два слоя, независимо грунт, боя, ефектно покритие, в нашия случай е добре да се изчака минимум 6 часа. Това е при 20 градуса температура вътрешна и при нормална влажност. По принцип, колкото повече изчакате между слоевете, толкова по-добре. Колко ръце грунт нанасяме? Една ръка, две ръце? Има ли нещо там, което трябва да съобразим? Зависи от това колко добре е подготвена основата преди това. Ако основата е добре подготвена, в повечето случаи една ръка е достатъчно от грунда и след това една ръка от боята и накрая една боя от ефекта. Сега ще ви покажем колко е лесно да си направиш сам пясъчна мазилка Фортуна Сабия Пронто. Много ми се искаше да работим с телец, но ще работим с цендента ми лъв. Това е палитрата. Примерно избирате си този цвят. За да постигнете този ефект, ви трябва една ръка боя и ви трябва една ръка от ефекта. В магазина, във всеки магазин, боята е в основния си цвят, бял. Съответно, вземате си една кутийка бял и една кутийка доза за отцветяване. Тук са колорантите, които като ги поставите в боята, ще стане подходящия цвят за основа. След това ефектното покритие, пак със същия цвят, същия номер цвят, който сте си избрали. И по същия начин отцветителя се слага в базовата боя или в случая в базовия ефект, разбърква се и се нанася, както ще покажем след малко. В конкретния случай мазилките, които показваме, са много лесни за нанасене. Трябва ни валяк, с който да подготвим основата или да нанесем боята, и след това ни трябва четка, с която да нанесем ефектното покритие. Естествено, друго, което ще ви е нужно, някакъв вид бъркалка, с която да се разбъркате, когато сложите отцветителя в боята, и евентуално ваничка, в която да налеете. Има ли значение косъма на четката? По-твърда, по-мека? Важното да е качествена четката, защото когато не са качествени четките, падат косми, остават по ефекта докато нанасят и това е много дразнещо и трябва да се чисти постоянно. Ясно. Предполагам за валяка същия съвет? Различните хора имат различни предпочитания. Аз предпочитам точно такъв тип нискокосмест валяк. Тип велурен? Тип велурен, да. Защото прави по-гладко покритие. Добре. Започваме ли? Започваме. Избрали сме си цвят лъв. 4А. 4А. Това основата, тя е, както казахме, една и съща. Да. Основният цвят. Просто трябва да го отцветим с принцовката. Така. С дозата за отцветяване. Отваряме първо. Тук може да се види. Боята е абсолютно бяла. Това е колоранта. Съотношението в колоранта е съобразено с една опаковка. За 1 литър. Нали така? Да. Махам предпазителя. Точно така. И изцъркваш вътре. Точно толкова лесно. Това е отцветяването. Държа да отбележа, че това наистина го правя за първи път. Нямам предварителна подготовка, така че смятам, че до момента е изключително лесно. Трябва да се постигне хомогенна смес, така като стигнете до дъното, да няма утаявания долу. Затова е много важно отдолу нагоре да се разбърква. Опа! Мокри кърпички. Ей! Добре, спре. Така, вече имаме хомогенна смес по разбъркан цвят. Какво правим сега? Поедисваме основата, стената с този цвят. Стига, много малко ще е нужно. Много обичам такива дейности.
каква е основата, която се използва за всеки един ефект? Дали ще сложим пясъчна мазилка, перлена или с брокат? Първата стъпка е винаги една и съща. Първа ръка боядисване основата. Може, примерно, докато боядисваш, да движиш валяка така, за да не... Първо се разнася по-лесно боята. Добре. И второ, не остава така на ивици. Добре, това беше полезно. Малко ноу-хау. Да. Всъщност боята наистина е много покривна. Ако е равен цвета на основата, на една ръка е достатъчно. Една ръка, виждате, напълно достатъчна е в случая. Изчакваме колко време да съхне? 4 до 6 часа. Оптималното 4 до 6 часа. Не е хубаво да се бърза в такива процеси. Не е хубаво да се бърза. Много хора казват напипане. Тя напипане изсъхва много бързо боята, но пълното изсъхване поне 6 часа трябва да се изчака. Идва ред и за най-ефектната част – ефекта. Да. Цвета сме го избрали вече, 4А. Със същия цвят. Тонираме и ефекта, базата на ефекта. В момента правим ефекта Сабия Пронто. Това ли е най-популярно? Да, това е най-популярната ни перлена пясъчна мазилка. О, тя тук може да се види текстурата и вътре точно като на Гъсте. луксозен крем за лице. Така, отваряме Дозата за отцветяване. Каква Швейцарски колоранти са, между другото. швейцарски. Да. Каква е разходната норма? 1 литър от продукта, от готовия продукт е достатъчен за 10 квадратни метра. Това важи и за... И за боята, която ползваме за основа, и за ефектното покритие. Наистина направи се сам. Плюса точно на този тип мазилки, че всъщност не е много сложна техниката за нанасене, никак даже. И всеки може сам да я направи. И после знаеш, че ти си го направил. Още по-ценно става. Удовлетворението е много по-голямо. Можем ли да смесваме различна основа с различен цвят ефект? Можем, но не знам какво ще се получи. По принцип може, да. Има, първо може 2 цвята едновременно да се полагат. Примерно, искаш тази стена, има така наречените двойни четки. Тя е една четка двойна. И едната страна четката едната страна е в един цвят, примерно в оранжев, другата я потапяш в лилав. Така. И с четката правиш... Приливащи се става. Едновременно, да, става 2 цвята, едновременно се полагат. Може и с 2 четки, нали? А мога ли само върху вече готова отцветена боя, само ефект да нанеса? В смисъл, сега решавам, че вкъщи не искам да си правя, само да си нанеса ефекта. Разбира се, да. Няма натрапчива миризма, в смисъл много лека миризма, естествено продукт е, но няма силно изразена миризма на нещо, на химия или нещо такова. Даже напротив, много така свежо мирише. На нов дом. Сега, техники. Вариант 1. Хиксчета. Така. Най-важното нещо по принцип е с каквито движения започнеш, нали, да полагаш по стената, със същите движения да изкараш цялата стена. Хиксчета. Втори вариант. В посока. Или по диагонали. Така. Плетеница. Така. Усмички. Добре. Каквото ти роди въображението. Сега да го направя ли половината в един ефект, другата половина в друг? Както? Добре, както го усещаш. Точно, както го усещаш. Добре, като количество само върха ли мажем или по-смело? Айде, все едно, че нищо не съм ти казал. Айде, нищо не си ми казал, почвам. Трябва ли да се стремя да е равномерно или да отнемам? Сега, примерно, като съм настоила повече. По-добре да е равномерно. Да е равномерно.
Няма нужда да натискаш по принцип. Да. Лекичко си го размазваш. Всъщност даже с върха на четката май е Ще е по-добрия по-лесно, вариант. да. Още се търся ефекта. Не, много Смисъл, добре, много добре. да. Сега дай ми за малко четката един майсторски трик. Я. Когато няма боя по четката, съвсем лекичко го приглаждаме. Съвсем лекичко. Аха. Добре. Много нежно Да натискане. стане по... Ами да не... да се слее. Да. Ето, това е. Добре. Я да пробвам сега на... Искам от тук нататък да пробвам малко в една посока какво ще се случи. Тук трябва да спазим Да, ъгъла. тук е важно Защото- линиите да са успоредни, да. Значи, ако нямате много точна ръка, Но става много красиво. По принцип е хубаво, когато правиш в посока, казваш си, примерно, единия диагонал на сцената си го хващаш и си го изкарваш първо него. така. Ако ще и така да е. Ага, Просто да има по какво да се водиш. разбрах. Ориентира. Да. И после вече почваш да правиш успоредни на него. Нали? Да. Добре. И ако искаш да е по-пясъчно, да е по-грубо, можеш да слагаш повече пясък, нали? По-често ще стопиш песк и по-пясъчно да става както е. Тук пък ако искаш да е по-перлено, повече разнасяш. Но най-хубавият израз, който ти каза е както го усещаш. Това си е изкуство. Да, и твореца си ти. Направо супер стана, Да. но много красиво стана. Да, по-лесно е. Но на голяма сцена трябва да внимаваш. То може би от един момент нататък ръката се свиква повече. Да. На втората сцена ще е по-хубава от първата. Със сигурност. Значи почвате първо от най-затънтеното място на дома и продължавате към най-видимите. Най-видимото да е последно. След като се нанесе вече ефекта, той само веднъж ще се нанася. Има ли Това е. повтаряне пред него? Не, няма. Това е. Значи, ето тук вече го усетих, че мога и така да прави разни. Щом почна да се свириш. Вече го удрям го на песен. Колко време след нанасяне на мазилката трябва да изчакаме до пълно засъхване? Изсъхването на пипане става бързо там, 2-4 часа, но пълните свойства на вече да стане наистина миещо е една седмица. Да. После с какво почистваме? С влажна кърпа, всички пясъчни мазилки, които Фортуна произвеждаме, са с много високо съдържание на дисперсия. Това означава, че няма да има микропукнатини, мръсотията не навлиза вътре в мазилката и просто си го чистите супер лесно, с влажно парцалче. А знаеш ли, една моя позната ми сподели с тази мазилка на Фортуна, появило се някакво петно на стената в кухнята от детето. Да. Цапало с нещо мазно, цапало стената. И тя, тъй като не се е занимавала да пребладисва цялата стена, е направила само мазилка отгоре и е замаскирала, защото иначе трябваше да шпаклова, да боядисва, А така си е решила проблема. Кардинално. Да. По най-бързия начин, ако взето. Супер. Май съм готова, а? Променя ли се цвета в сега, като изсъхне? Като изсъхне, ще се промени, Става разбира малко се. по-светло, предполагам. Както е там на каталога ще стане. Да. Може би трябва да се съобразим и светлината в помещението. Има ли ефектно покритие, трябва да има насочена светлина, за да се вижда ефекта, иначе... Да. И ако е топло осветлението, топлите цветове стават още по-топли, студените се балансират, студеното осветление става... О, да. Еха.
Еха. И още не е изсъхнало. Като изсъхне, вече този ефект перление много хубаво се вижда. Да се застана до творбата. Сега ще ти покажем как да си направиш сам пясъчна мазилка Фортуна Велуто. Отново е пясъчна мазилка, но ефектът е много по-фин, тъй като перления пигмент е много по-фин. Другата разлика при ефекта Велуто спрямо не само Сабия Пронто и другите пясъчни мазилки е, че структурата тук се придобива от керамични микросфери. Те са много по-финни и са еднакво грануловани. Цвета, който ще използваме е Козирог. Козирог, известен повече като сиво. Първата стъпка е подготовката на основата. Грундираме, изчакаме да изсъхне и преминаваме към интериорната боя. Да, боядисването, боядисваме с зодиак в желан цвят. Вътре е с бяла боя и си избираме пигмента, с който създаваме желания цвят. Той е дозиран за една кутия. И тук имаме вече готово боядисано платно. Преминаваме към стъпка 2 ефекта. Бяла база и си я отцветяваме с същия пигмент, Козирог. Смесването става изключително лесно, също както и нанасенето. Изобщо цялата технология е разработена така, че всеки сам да може да се справи вкъщи, да се направи дизайнерска визия на помещението, без да инвестира средства в майстори, както и без да инвестира нерви. Разбъркаме хубаво до получаването на хомогенна смес. За разлика от Сабия Пронто, тук имаме доста по-нежна текстура. Използваме си, хубаво е висококачествена четка да използваме, да не падат косъмчетата, власинки и да работим лесно с нея. Тук техниките на нанасене пак ли са същите? Тук плетката е много, много лесна. Покажи Добре. ми как се прави плетка. Аз му казвам плетка. Нали, нанасяме си малко Така. и после правим. Нанасяш някакво малко пространство и после Да. да, ето, може, виж, като някакви вълни си правиш. Може да се съобразите, ако имате някакви елементи в интериора, примерно обли, мебели, текстури на дивани, на лампи, примерно, могат да се съобразят и да се повтаря елемента и в стените с шпакловката. Искаш ли да пробвате? О, не! Стигнахме до извода, че се жените ги правят накрая Да. мазилките вкъщи, така че да се подготвите. Една ръка на валяк, интериорна боя зодиак, една ръка боя с валяк, изсъхва, една ръка ефекта. Това е. Цветовете са, освен тези цветове, има още 1500.
Ами, готови сме и с тази. Обезпашаване грунт и чака. Да. Ефекта, който сега ще демонстрираме, е пясъчна мазилка с брокат. Тази пясъчна мазилка се прави цвета се получава по два начина. Първо, цвета на основата, това е цвета на боята. Примерно, тук цвета на боята е лилав, или айде да извадим таблото. Извинявам се. Цвета на боята е син. Вторият цвят, който придава ефект, е цвета на броката или на глитера. Тук в случая е виолетов. И първо се полага боя, в случая зодиак риби, това е цвета на основата. След това пясъчната мазилка, която е прозрачна, в прозрачната пясъчна мазилка сабия база се слага брокат, който в случая е виолет. Можем да слагаме различни видове цветове брокат върху различни Точно така. боя. Различни цветове брокат върху различни цветове боя. Можем да слагаме. Тук е бяла боя, а цвета на броката е хамелеон. И това е, което ще направим. Айде да го правим. Основата е боядисана с интериор на боя зодиак, бяла. Няма зодия. Да. За всички, които обичат блясъка, е този тип мазилка. Тук технологията е много лесна. Боядисваме си стената в желан цвят. Тя може да бъде бяла, синя, розова или каквато желаем. И след това единственото, което трябва да направим, е да сложим желания цвят брокат в прозрачната база, която всъщност е нашия ефект мазилка. Брокатите са в различни цветове, Да. така че може да си ги подберете спрямо вкуса, изискванията на помещението. Тук изглежда бяло, но като изсъхне, става прозрачно. И остава само цвета на броката и цвета Това е на основата. интересно. Добре. Колко количество брокат слагаме? Един брокат, за да се получи ефекта от каталога, една доза брокат в 1 литър. Естествено, ако искате да е по-изкрящо, може да сложите 2 броката. А можем ли допълнително да ръсим брокат върху това или няма смисъл? Не, трябва да е забъркано заедно с мазилката, Добре. за да може да залепне. По-лесни ме този разкош. И този цвят конкретно е най-продаваният ни хамелеон. Ами той май е подходящ за доста цветове. Той за всички цветове подхожда. Слагаме си количеството, което е 50 грама. 50 грама към 1 литър база и разбъркваме хубаво. Също така брокат може да се слага и в всякакви други продукти, в другите пясъчни мазилки, които правим, в сабия пронто, в велуто. Има хора, които даже се слагат и в фасадните мазилки. Брокат. А в боята можеш ли? Може във всичко, но когато е в обикновена боя, която не е прозрачна като тази, пигментите, които са вътре в боята, овалват броката и той Губи много ефекта малка си. част от него Да. остава до накрая. Да, то между другото, виж, то се и въпреки, че е разбъркано, пак се виждат Вижда блестящи се, да. частици. Това е чиста дисперсия с пясъчни частици вътре. Да. Добре. Той може да се сложи броката и примерно в защитен лак. И тогава става гладко. Но когато е гладък, когато е само в една равнина, броката не отразява толкова добре светлината. Ясно. Истинската красота е когато е с релеф. Да, и когато се съобразим интериорното осветление да е близо до стената, Да. става още по-добре. Ето, нещо така. Отново ли работим с четка тук? Да, Имаме подготвена въображаема стена. Техниките Бяла. за нанасене, да. са както при пясъчната мазилка Сабия Пронто. Значи може да нанасяме на... Тук
тук много по-малко от другите мазилки се личи, понеже става прозрачно накрая, много по-малко се личи посоки и ефекти. Затова тук най-лесно е на хиксчета. И да си го разнесеш. Работим с върха на четката. Да. Ръката трябва да се движи леко, Да. без напрежение. Накрая остават всъщност само песачинките с броката по тях. А само те се ронят виждат. ли се? Не. Те си залепват стабилно. С какво се почиства след това мазилката? С влажна кърпа. Най-добре. За колко време изсъхва изцяло? Пълното изсъхване е 1 седмица, за да придобие всичките си качества в пълна сила. Това, между другото, важи за всички бои. Не само за тези мазилки. Така ли? Да, филмообразуването отнема около 1 седмица. На пипане изсъхват бързо боите, но пълното изсъхване и здравина е след 1 седмица. Ти много добре го схвана, че трябва просто да е равномерно разнесено. Да. Въпреки, че малко трудно се ориентирам на бялото, защото бяло не се вижда много добре, ама... Май сме готови, а? Да. И с тази мазилка се справихме. Сега ще ти покажем как да си направиш сам перлена мазилка Фортуна Велуто Регуларе. За основен цвят сме избрали Зодиак. Кой номер? Цвят 5D. Цвят 5D. Грундирали сме, нанесли сме една ръка Зодиак 5D. Фортуна Зодиак, да. За да създадем ефекта Велуто Регуларе, което е гладка перлена мазилка, ще сложим базата с колоранта, който е същия, който сме използвали за цвета. Базата е бяла, съответно ние можем да се отцветим в какъвто цвят желаем. В случая ползваме този, който е използван тук. Дозата е за 1 литър е количеството, което е в спринцовката. Ето така изглежда базата, преди да бъде отцветена. Швейцарския колорант. Слагаме швейцарски колорант, като това количество си е дозирано за кутията. С 1 литър покриваме 10 квадратни метра. Да. Ти това като, как се кажеш, това мляко с какао? Джелато. И като джелато. Всъщност права с повече на джелато прилича. Топъл шоколад, мляко с какао, джелато. На кой каквото му се яде и пие. Тук, понеже няма песачинки, няма нищо и е много нежно, много лъскаво. Хубава перлена основа се получава. Бъркаме до получаването на хомогенен цвят и текстура. Работим с четка, можем да работим и с маламашка, но в случая ще използваме четката като по-лесна и по-удобна за нанасене. Тук отново използваме техника по желание. Може да е с кръгови движения, с прави линии. Сега ще пробваме да видим. Значи първо си слагаме някакво количество и после можем да си изберем или с кръгови движения. Я да сложа още малко и да видя какво мога да измисля. Важното е каквото
движение ти харесва или каквото движение харесва на човек, да се направи цялата стена с еднакви движения. Да, да може да ги повторим. Да. Примерно може да е така, Че красиво. може да е така, Да. може да е Супер. на вълнички. Даже това май ми хареса. Аз май си падам по такива вълнички, всяка се замисля. Много лесно се нанасяш, защото няма вътре песачинки, частици. Да. Песачинки, наистина леко върви ръката. За тази перлината мазилка основата трябва да е много добре подготвена. Трябва да е много гладка. Всякакви неравности тук вече се личат много повече. Но ако не ви е точна ръката, винаги може да направите едно и такова Едни движение. усмички И ни усмички винаги прикриват правят нещата, да. неравностите. Готово ни е и това произведение. Велуто регуларе. Регуларе. В това видео ви показахме как лесно всеки от вас може да се направи красива, декоративна мазилка вкъщи с продуктите на Фортуна. Огромният асортимент може да откриете в магазините на Practice, където ви очакват над 50 цвята, а комбинациите са безброй. Показахме ви сабя пронто, велуто регуларе и брокатна мазилка, които много лесно може да се направите на която стена си пожелаете вкъщи. Благодаря на Робърт за съдействието през цялото време, за това, че ни разказа надълго и на широко за бранда, за продуктите и ни показа как може да се справим сами. Удоволствието беше изцяло мое. До скоро! До скоро.